се адаптират към сегашните условия. Казваме адаптиране, искам да направя един коментар. Има законодателство екологично в България, което е синхронизирано с европейското законодателство. Другия въпрос е, че много голяма част от законите бяха приети много набързо, т.е. стана един условен превод на европейските директиви и не бяха отчетени голяма част от специфичните условия в България. Това означава, че трябва да се направи ревизия на по-голяма част от законовите актове, подзаконови и законови, и да се направи една адаптация към реалното условие в България.